Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Зайко 961, това е първият ми клип, в който заснемам в един сървър на Minecraft, който се казва Faction PvP. IP ще бъде в описанията, да. Страхотен на сървъра, PvP е изключително як, според мен. Аз влезнах, много приятели казват, че е супер. Надявам се така да е супер, ще бъде супер. Чакайте сега. Да. И като цяло това е. Сега ще ви покажа ларповете на този сървър. Вижте сега. Ларп. Така. Ларп 1 в 1. Я видим какво има ларп. Ларп 1 в 1. Я видим какво има така. Сега този клип ще бъде изцяло, само да ви покажа какъв. Вау. Страхотно. Тук се чукат. Така, ларп. Да, това е нещо, което искам най-много да ви покажа. Lab SMS. Тук той не е направено така да можете всички децата админи. Вижте, ранг Титан. Ранг Титан 8 лева. Команди и бейс, да виждате такова. Back, Eat, Feed, Kit Titan, Fix All, Set Home 15. 15 Set Home може да имате. Ранг Good. Командите Eat, Head и Base. Hell, Kit Good и Set Home може да се фатахова на 10 пъти. Legend 5 и 40. Командите Hell и Base Head, Kit Legend, Ender Chest, Set Home. И ето YouTube ранг. Командите Ender Chest Hell, Head, Fix All, Kit YouTube, Set Home. Тук Kit Титана пак. Ето. Damage Sword. Така, Damage Sword. Така, Damage Set. Така. Да, като цяло това е. Този сървър е изключително як. Ларп. От всяка вечер от 8 часа има евенти, влизайте, страхотно е. Да. Тук какво се прави? What? Това не мога да разбера. Да. Евент. Да видим тук какво има на Jump евента. Да, аз съм нов в... Опа, спад в фреймовете, съжалявам. Ох. Защо точно тук, когато трябва да джъмпа, то ще ми започне да лаги. И ето, както видите тук, какво става. Отпретохме си яко в пайжените. Така. Добре. Нямаме сме грешки. Така. Опа, тук паднахме малко. Опса. Така. Да, като цяло това е. Аз не съм добър в джамповете. Да. Вау. Да, това беше от мен за този епизод. Надявам се да съм ви харесал. И започвам страшна поредица. И това е. И до другия път. Чао!